Клиниката по неврохирургия на Университетската болница Свети Иван Рилски в София е водеща в страната. Тя е не само най-голямата и с вече 62 годишна история, но тук се извършват между една четвърт и една трета от всички неврохирургични интервенции. Нещо повече, над 90% от тях са в категорията сложни и много сложни. Няма друга такава клиника по неврохирургия с такъв голям човешки ресурс, потенциал апаратурен и високотехнологично оборудване операционни, които да обхванат целият спектър от неврохирургични заболявания. Нашата голяма гордост съвсем актуално, това е създаването, спечелването на голям конкурс, многомилионен конкурс по европейски програми, изграждането на свръхмодерна неврохирургична операционна, смело може да кажем най-модерната, може би и в региона. В тази клиника са обучени всички български неврохирурзи. Като се започна от предишните години и продължава до сега, тук постоянно кипи научно-изследователска работа, защитават се дисертации. Това е място, където е катедрата по неврохирургия към Медицинския университет. Тоест, тази клиника е една, така в много отношения, една съвременна европейска клиника. При нас няма текучество на кадри, имаме много млади хора. Има интерес, има хора, които идват просто да наблюдават операции, да се учат. Тъй като тук има един изграден много, на много високо ниво неврохирургичен екип. Защо пациентите избират за лечение клиниката по неврохирургия на болница Свети Иван Рилски? Ми, доволни сме тук от лекарите, от екипа, от целия персонал, които се грижат за пациентите. Прахия сина ми ме препоръча. И каза, че моята снака е тук оперирана и че екипът е много добър и затова предложи и аз да се оперирам тук. Защото тук са най-добрите специалисти по неврохирургия и най-вече на гръбначния стълб. В клиниката се намира единственият в България център за функционална неврохирургия. Той разполага с високо специализирана апаратура, която го прави равностоен на всеки световен център по функционална неврохирургия. За него разказва доктор Красимир Минкин. Това е особена част от неврохирургията, специфична за болница Свети Иван Рилски, при която се опитваме да лекуваме пациенти, които не се повлияват от медикаментозно лечение, но могат да бъдат оперирани. Такива пациенти могат да боледуват от епилепсия или от паркинсонова болест, болести, които са смятани за неврологични и за такива, които се лекуват само с лекарства. Въпросът е, че някои от тези пациенти не се повлияват от лекарствата и при тях може да бъде помогнато с сложни хирургични техники. Свети Иван Рилски оборудва клиниката по неврохирургия в такава степен, че да може да се правят интервенции за епилепсия и за паркинсонова болест на световно ниво. При епилепсии ние имаме за цел да открием откъде тръгват епилепсиите, които не се повлияват от медикаменти, да премахнем епилептогеното огнище и пациентите след това да нямат епилептични пристъпи. При пациентите с напреднала паркинсонова болест се имплантират електроди в дълбоките мозъчни ядра. Задаваме им такава честота на работа, че те да бъдат близко до нормалните хора. Това прилича на поставянето на пейсмейкър при сърдечни заболявания. В случая става въпрос за мозъчен пейсмейкър.